Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на играта с инцидентите. Както видяхте предният път, това ще бъде и последният епизод на играта, защото просто няма нови нива. А последното ниво е улично състезание. Разбира се, ако добавят нови епизоди и искат още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, днешен помощник ще ми бъде господин Фродо и да видим колко лоши хора можем да бъдем. Или по-точно, колко зле ще окажем първа помощ. Уличното състезание. Теннеси, USA. 27 юли. Юли. А, защо? 2004-та. Уилфред Колинс съм аз. Предполагам. Уилям Мадокс, интересно име. Фреди Уивър, Джейсън Хамптън и Бетани Хамптън. Добре. Станало е двойна катастрофа. Да. Двойна или тройна, ако са били в... Или, ако са били с по една кола. О, виждам Ауди. Това е много лошо. Ударено Ауди. Първо ще спася човека от Аудито. Това е семейството май. Или е с десен влан, не знам. Сега ще разберем. Така. Опала. Чук нещо. Сблъсък. Ай, сега си бра лайката. Сигурен си, че не съм. Ами, то само ми ходи. А. И за първи път сме без кола. Тичаме. Ето я катастрофата. Ле-ле, оле-ле, блъснали са пешеходец. Чай се обадя бързо. А, Нокията с фенерче, батерията ми пада. Изгасна ми батерията. Нали ти казах, че има някакъв телефон? Е, там. Служебен, в смисъл не служебен, а такъв. Уличен. Така, звъним. Бързо. Ехе, те докато вдигнат. Да, разбира се. Ще обезопасим. Първо. Той няма триъгълник. Пише първо да изключиш колите. А. Да, ще изключа, да знаеш. Така, здравей Сашко, няма да умираш, нали? Ай, е жив. Така. Чакай, защо трябваше да се качвам в колата, ако не е тайна? Чакайте, не бяха ли три коли? Не, две бяха. Така. Как да го маркирам? С какво да го маркирам? Тук нещо друго светна. Оу, за багажника, така. Излизаме. И сега трябва да маркираме... Локацията. Имаме аптечки. Охо, флеари. Така. Флеар едно. Аз му един ли взех? Да, да. Един взимаш. Флеар две. И... Това трябва да бъде поставено. На друго... Е там, да. Мисля, че аз съм бе честен. Аха. Няма... Чакай, че не мога да го видя. Добре. Няма да вляза на улица. Сега трябва да проверим жертвите. Аз предлагам да е тази едната. Потупам. Рана. Няма ли? А жив е, бе? Жив е. Той е някакъв кошар. Не знам. Оу! Това изглежда зле обаче. Това изглежда много зле. Този да, дали диша? Жив е според мен, жив е. Аз мисля, че всички нямам дишат. Как. Ама умира. Еми те всички умират, по принцип. Ама доста бързо умира това. Никой да го направя, да не умира. А те май са добре. Така. Не ми даде да им окажа първа помощ, което е странно. Защото до сега... На всички останали игри, на всички останали такива, които съм правил, ми е давало да им оказвам първа помощ и да им давам някакви там марлички глупости. Мисля, че и този диша. Да, всички дишат.
Сега трябва да проверя за точна локация. Може да ли другата, как... другата кола? Тя нали по-модерна, може да има... Пиши ми на две коли обаче, на две места мога да проверя. Тази няма GPS. Оу. GPS-а не ме намира. А, нещо ти се показа на главата ми, май. Да, това е... телефона може би? Нямам батерия. Не, според мен гледай около това. На улиците, нали пиши някакви неща. Да, ето, взели това ти. А, ето. Ето имаш още една. Дясно. Ето. Браво, бе! Бързо. Май ги спасихме. Май да. Хайде, де! Ще дойде ли нейка? Да, ще дойде. Добре. А, е, сега трябва да им помогнем. Аз какво ти казах? Не влизи вътре. Чакай. Само погледни към него. За да го изкарам, така ли? Mm-hmm. Аз се чудя защо ли ми дава да го изкарам. Така. Бързо, отваряме аптечката. Ръкавици. Отваряме му устата. Поставяме му това. След което. Ай, сега ще го живнем. Перфект. Аз съм много добър, бе. Перфектен съм, нали? Чай ви има. 30 пъти. Ехе! Подобрих си рекорда. Така. Това е трудно. Чай, DPI на мишката 10 000. Фукашка. Да му да диша. Така. Мисля, че дойде линейката. Ей, спасихме ги, бе! Май, сега ще видим. Мисля, че ще мине, нали там беше кошара. То направо катафалка. Така. Шопинг карт. Виж гумите. Като първо... Като първа следа. Вратата дето е джабната. Не, виж. Този се удря в тази. Нещо беше ти показал за тебе. А! Така? Чуми, за тебе. Това е... Не бе. Обърни се. Е там, е виж. Аха, картон. Ирелевант. Не, а? За това. Нещо пак от тук е било според мен. Аха, не, камък. Миналия път беше камък, стига толкова камъни. Той е пресичал, нали, с количката. И да, той пресича, нали... да не е светофара случайно. И той, нали, идва от сон. Да, светофара, погледни. А, там горе чакай, как да го взема? Игра? Тук няма нищо. Я да почнем да роим по колите. Тук е това преди го... чакай, клю! Ясно. Не го очаквах, аз още преди го видях, той пише, нещо. Пише нещо illegal, ама не може да... Да, нелегално състезание. Значи... Той е бързал за нелегалното състезание. Предполагам. Тъй, че то трябва да е първо. Така, участвал е, след което е бил така. Не. Количката, смисъл, той е блъснал количката и затова е спрял така. Блъснал е количката. Това се е разпиляло. Не, разпилялото според мен е трето. И така. И аз поне така мисля. Мисъл... Не е така. Е, виж, значи, той е бил пейтвал за... Чай, Фредди Уивър е участвал. Уилям е ударен от това. От Фредди, точно това. И е така трябва да е. Да, ето така е. Чик. Добре. Както си помислих. Така, този е мъртъв. Не са го спасили. Не заслужаваш.
Фреди е жив, 10 убиеца. Години. Охо! 10 години. Да, 10 години. Малко са му! И според мен са малко. 100! Ема поне ни 30. Така. Джейсън е жив. И жена му. Каква беше? Бетани. Майко на какво прилича? Да беше, тя си отишла. Я да видим сега как е станало. Лелей! Вум! А то сам ли се състезава, ако не е тайна? Не, не, двам се състезалям, той бил побавен, няма. Ау! Какъв късмет за другия. Ама се това работиш, впрочем. Видя ли как е светна зелено? А, може, не видях, ама сега не работеше. Mm-hmm. Ами хора, това беше последната мисия, надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още на тази игра. О, има още всъщност, отключиха се нови. О, не е било края. Интересно. Доста нови се отключиха, цели 3. Брей, изненадах се. Да. Значи далеч това няма да бъде края на играта. Надявам се обаче епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.